Днес честваме 80-та годишнина от завръщането на нашия роден край в пределите на България. Дело мащабно, заслуги за което имат стотици хиляди хора. Всички ние сме добре запознати с имената на генералите, ръководителите и основните действащи лица от Добричката епопея и последвалите велики събития. Майор Георги Василев своите спомени от войната 1915-1918 година при посещението си на войнишкото гробище в Добрич казва: цяла градина, от всяко кътче, на която лъха гордост, смирение и блажен покой, всеки кръст, на който ни говори за храброст, себеотрицание, изпълнен дълг. Искаме се днес да разгледаме малко по-подробно тази градина, да се върнем малко повече от 100 години назад и да ви разкажа за подпоручик Видин Даскалов. Той е от Горна Козница, Дупнишко, и е убит в боевете край Добрич през 1916 година. Погребан е тук. Видин Даскалов е дядо на известния оперетен изпълнител, който носи неговото име, но остава завинаги на 20 и няколко години. Подобна е и съдбата на подпоручик Гаврил Попов, художник, учител. Той от мобилизираните интелектуалци от 48-ми пехотен полк. Убит е на 5 септември 1916 година при боевете за Добрич. Той е родом от село Изворско, Варненско. Погребан е във военното гробище. Може би най-драматичната е съдбата на поручик Христо Ненков от Добрич. Той влиза пръв в Добрич на 4 септември 1916 година с ротата си и гражданите го посрещат като освободител. Видял свободата на съгражданите си, Ненков пада убит по-късно във войната край Кубадин. Също е погребан тук. Ако се вгледаме, ще намерим кръстовете с имената на тези момчета, тръгнали от Горна Козница, Дупнишко, Изворско-Варненско, Добрич, Врачанско, Видинско, Софийско и останали завинаги тук. Какво ли ги е мотивирало? Пари, слава, стремеж към привилегии? Не. Какво са искали в замяна, за да са готови да дадат най-свидното? Живота си. За мен отговорът е съвсем обикновен. Те не са искали нищо, но са били готови да жертват всичко. Защото младежите от онова време са имали дълг към бащите си, дълг към родината, дълг към брата Роб. Не ми се иска да правя паралели между тези времена и днешните, но дни като този ни дават повод да се замислим какъв е нашият дълг и какво може да направим за родината, родния град, семействата си. Видин Даскалов, Христо Ненков и Гаврил Попов едва ли са имали шанса да се замислят. Тяхното време е било сурово и е наложило друго. Преди 100 години нашата свобода, свободата на добруджанци днес, е била поверена на тях. Дошли от различни краища на страната и те не са се поколебали да изпълнят дълга си, така както са направили стотиците хиляди българи от армиите на българските ханове и царе, българите борили се за освобождението на България от турско робство и загинали във войните за национално обединение. Днес, благодарение на тяхната саможертва, ние имаме уникален шанс. Имаме шанса сами да решаваме съдбите си. Имаме шанса да сме свободни, но е крайно време да разберем, че свободата е задължение и отговорност. Нека да отдадем почет на генералите, без които победите не биха били възможни, но никога да не забравяме саможертвата и решителността на обикновения войник, чиято безумна смелост и нечовешка сила изумява враговете и приятелите ни. Казват, че свободата била право на всички, но ние българите знаем, че не сме си я получили даром. Ние сме си я извоювали. Само силният може да бъде независим. Нека вземем пример от силата и доблестта на тези момчета и да ги намерим в нас, защото ние сме техните наследници. Те в саможертвата си успяха. Добруджа е свободна. Днес от нас се изисква да живеем достойно. Дължим им го и вярвам, че ще успеем. Да живее България!